за историята, който да накара симпатизантите на отбора да си припомнят позабравени вече спомени. 3000 зад Левски тази вечер. Левски на терена във Франкфурт, играещ за множеството свои фенове в битка за историята, която вярвам милиони днес фенове на футбола ще наблюдават в следващите часове. Поглед към стартовите състави, започваме с този на гостите от Левски, водени от Николай Костов. Под рамката на вратата Пламен Андреев, Келиан Вандеркап, Хосе Кордова и Кристиан Димитров. Поне към момента изглежда, че ще бъдат тримата централни защитници. В ляво Вендерсон Цунами, в дясно Жереми Петрис. Андриан Краев в компанията на Дарлан, в средата на терена Уелтън Роналдо и Рикардиньо в предни позиции. Що се отнася до домакините, водени от Дино Топньолер, Трап. Пред него ще започнат Тута Кох и Уилям Пачо. Жуниор Динае Бимбе в дясно, Бута в ляво, Елия Скири и Кристиан Якич в средата на терена. Гьотце Тафуанга в предни позиции. Омар Мармуш. Тежко начало и сладък край на първата среща преди седмица. Изпраща днес сините тук в двубой, започващ при еднакви стартови позиции между българската селекция и близо 15 пъти по-скъпо оценяваната, водена от Дино Топньолер такава. Звездите на Орлите, Рандал Коумуани и Еспер Линдстрём, не са в състава на Айнтрахта безспорно. Това е една от новините в отминалите няколко дни. Удовлетворението от постигнатото от Левски все пак се смеси с съжалението в родния лагер, в който можеха да се поздравят дори с успех в първата среща. Ако съдбата не бе приготвила за бразилеца Роналдо и уча стана грешник няколко дни след като крилото бе герой за своя тим. Левски се изправя в днешната вечер срещу носителя на трофея от Лига Европа от миналата пролет, бив шампион на Германия и петкратен носител на купата на страната. То в неговия дом, пред около 40 000 привърженици на Орлите. Време е за футбол с марка Европа, уважаеми зрители, и отговор на въпроса, ще има ли България отново два отбора в групи на европейски клубни турнири този сезон, както бе в едва три от последните 13 сезона. А именно, от толкова време назад продължава серията на Левски без участие в групова фаза на европейски клубен турнир. Помрачено бе настроението на футбол на България в последната седмица от гибелта на четримата сини фенове миналия петък. Загубата на една от легендите на Ботев Пловдив Иван Занев, трагично починалото момче от школата на Дунав преди няколко дни, към чието близки и в нашия ефир искрени съболезнования. Кураж и на Петър Хубчев, на когото пожелаваме най-важният му двубой да бъде спечелен. А дано подобно на миналия четвъртък, уважаеми зрители, конкретно на терена емоциите и днес бъдат положителни, а тези извън игрището с негативен характер все по-редки. За историята, за емблемата, за престижа, за милионите си фенове и за четримата, които днес, за съжаление, ще наблюдават тази среща от високо, а не от трибуните, както бе преди седмица. Левски ще опита да прескочи препятствието, наречено Айнтрахт. Именно заради всичко споменато, надяваме се успеха тази вечер да бъде обагрен в синьо. Уважаеми зрители, настанете се удобно. Двубоят вече е в старт. Приятно гледане. Хвърляне ще бъде в полза на родния тим. Две промени, които прави Николай Костов спрямо домакинството преди седмица в центъра на София. Днес своите позиции отстъпват Джават Ел Джемили и Асен Митков, заменени от Келиан Вандеркап и Дарлан. Точно две корекции в селекцията на Дино Топньолер спрямо визитата за Орлите в София. Пакстен Аронсон и Кристиан Якич днес получават доверието на своя наставник за сметка на Йенс Петер Хауге и Рандал Коумуани. Първият все пак като опция
за предводителя на домакините. Втория извън групата на Орлите. Широко дискутирана, не само в местните и в огромна част от европейските медии бе темата, свързана с Рандал Коул Муани и потенциалния изходящ трансфер на френския национал в Пари Сен-Жермен. Не пожела да погледне към тази тема ето този човек, загатвайки, че Левски трябва да бъде съсредоточен само и единствено върху своето собствено представяне и да бъде подготвен предварително с нещо, с което да изненада своя съперник. Днес, прямо предходната среща, днес малко по-различен, вероятно очакван подход от сините, носещи жълто в днешната вечер. Не двама, а трима централни защитници. Димитров, Кордова и Келиан Вандеркап. Един използван подход. И в част от предходните двубои на Левски и през тази, и през отминалата кампания. Затворен, принуден да комбинира с Дарлан, чието подаване бе пресечено. От подобни непредизвикани грешки трябва да се пази тима на Николай Костов и да опита да лимитира подобни ситуации до почти минимум. Доказва състава на Айнтрахт в първия дуел и най-вече чрез начина, по който стартираха германците, че могат да бъдат изключително опасни тогава, когато разиграват топката в близост до наказателното поле на противника, а празни пространства в защитата на съперника им бъдат на лице. Нарушение отсъдено от главния арбитър. Кристиан Димитров е потърпевшия. Цунами, който предаде топката във владение на Айнтрахт. Опасно за Левски в тази ситуация. Ще бъде върната назад. Топката, откъдето вероятно ще последва центриране. Позабави се то. Късо комбинираха хората на Топ Мьолер. Изключително важна намеса на Жереми Петрис в тази ситуация. Намеса, която обаче очевидно костваше не само доста усилия на десния краен бранител на Левски, а известен здравословен проблем. Все пак Петрис вече на крака. Именно в неговата зона, там където не би трябвало да има особени проблеми да се справи Жереми Петри с нахлуването на жуниор Динае Бимбе. Точно така и стана. Именно е Бимбе. Малко по-рано бе футболистът притеснил Жереми Петри при това подаване успоредно на линията на вратарското поле. Хладнокръвни действия на панамеца, който бе фаулиран от футболист в черен екип. Предупреждение ще последва за Пакстън Аронсон в тази ситуация от главния арбитър Ауард Линдхаут от Нидерландия с асистенти Роджер Хоник и Патрик Иния. За четвърти рефер на двубоя е определен на Сандер Вандер Ейк, който също от ниската земя. Репутация на доста строг арбитър има Ауард Линдхаут и редовна практика да показва голям брой жълти картони. До сега нидерландеца не е бил главен съдя на български тимове в Европа, а само четвърти. Съдя става дума за двубоя между Зрински Мостър и Лудогорец през 2018 година, завършил при нулево равенство. Thank you.
добра намеса на Кордоба във въздуха. Кристиан Димитров затрудни Цунами, който не успя да взаимодейства със своя съотборник Уелтън. Насочи фокуса към ето този човек и неговия колега на отсрещния фланг Роналдо, Дино Топмьолер, на вчерашната пресконференция на Орлите, споделяйки, че именно по двете си крила Тиман Левски разполага с най-голяма острота и футболисти, които могат да донесат със себе си доста проблеми за отбраната на домакините. Уверен обаче Дино Топмьолер, че в хода на отминалата седмица неговия тим имал достатъчно време да анализира случилото се в София и да се подготви за това, което очакват имам от днес на Deutsche Bank Park, за да не се стига до подобни проблеми за защитата в черно. Цунами. Добро двойно подаване между него и Рикардиньо. В последствие паса в дълбочина за Уелтън бе неточен. Една от изненадите, свързана с ето този човек, който вчера участва заедно с Дино Топмьолер на пресконференцията, визирайки именно ветерана в тима на Айнтракт, Макото Хасебе, който е на пейката, пропусна заради заболяване той гостуването на тима в България. Очакваше се днес да бъде на линия и да започне като титуляр. Крайна сметка за наскоро записалия името си в клубната история на Орлите, Макото Хасебе, като най-възрастният футболист на тима, взе участие в двубой от Висшата лига, поне за началото на срещата, малко по-периферна роля. Кох. Към Тута. Краев. Даване в предни позиции, поне първоначално не е маркирана засада, това опасност пред вратата на Пламен Андреев. Още едно подобно, почти успоредно на голинята подаване, чрез което играчите на Дино Топмьолер търсеха свободен футболист в черен екип в зоната около вратарското поле, макар и с закъснение, маркирана нередовната позиция на Омар Мармуш в тази ситуация. Десния крак на Мармуш на линията на Жереми Петрис с почти всяка друга част на тялото си, обаче играчът с номер 7 бе в положение на засада, която правилно бе маркирана в тази ситуация. Далеч не бяха спестени в Германия критиките по адрес на шефове, треньори и играчи в Айнтракт за представянето на тима в София. Местния вестник Франкфуртер Allgemeine Zeitung на следващия ден излезе с заглавие: двигателят на Айнтракт запецна в София. А колегите се бяха концентрирали най-вече върху думите на Дино Топмьолер, че макар и доста по-ниско оценяван, българският съперник няма да бъде подценен, но очевидно обаче подобно нещо са зряли местните журналисти тук в Германия. Роналдо. Дарлан Петрис. Още веднъж Роналдо. Успя да се справи с тази ситуация жуниор Дина Ебимбе. Каква класа всъщност има този отбор на Айнтракт? Двигателя на тима не работи на нужните обороти, а отбора разчита само на Рандал Коумуани. Подобни заглавия се срещаха преди седмица в германската преса. Към които акценти бе добавено още, че Айнтракт спешно трябва да реши проблемите си в случай, че не иска изненадващо за мнозина да напусне европейските клубни турнири. Е, поне на пръв поглед, днес ситуацията изглежда малко по-усложнена за домакините, имайки предвид липсата на ключови футболисти. Еспер Линдстрьом бе трансфериран в Наполи. Втория най-скъпо оценяван футболист доскоро на Орлите след Рандал Коумуани. Да, той влезе като резерва в София, само единствено обаче поради заболяване, което го бе оставил в не най-оптималното му здравословно състояние. Та без него, без Рандал Коумуани, който вероятно тръпне в очакване в хода на всеки отминал час до края на трансферния прозорец, неговия потенциален
и желан ход да премине в Пари Сен-Жермен, в крайна сметка да бъде осъществен. Без тези двамата, без опитен футболист като Кристофер Ленц и без капитана Зебастиан Роде. Айнтракт днес ще търси път към това, което не успя да направи преди седмица в София, а именно, както мнозина очакваха, да вземе солиден аванс още в първата среща. Е, това не се случи. И струва ми се, именно тази развръзка, разигралия се сценарии в София, изпращат в днешната вечер футболистите на Николай Костов с доста по-солидна доза самочувствие и увереност. Лил, Гент и Спортинг преди 13 години. Последните тимове, които Левски срещна в групова фаза на европейски клубен турнир. Сега обаче сините се изправят срещу селекция от подобен, ако не и по-висок ранг. И то точно на прага на групите в турнира Лигата на конференциите. Подновяването на игровите действия, за да бъде оказана медицинска помощ. Не до този човек в състава на Айнтрахт. Пакстън Аронсон е пострадалия състезател, временно с 10 души на терена на домакините. Всичко споменато до момента около кадровия потенциал на двамата наставници. За Левски само Билалбари и Марин Петков трайно контузените извън състава и опциите за Николай Костов. Доста повече, част от тях вече споменати, отсъстващи за Дино Топньолер. Ние обаче се съсредоточаваме върху тези, които са на терена или могат да се появят там. Тъпка в ръцете на Кевин Трап. Спокойствие за вратата на Айнтрах. Наред с всички липси, освен Макото Хасебе и шведския национал Уго Ларсон. Днес дава допълнителна опция в случай, че нещата не се развиват по начин, по който Дино Топньолер иска за неговите футболисти. С толкова много липсващи в състава си, този отбор на Айнтрах продължава да има достатъчно качествени футболисти, за да може да замени абсолютно всеки. Точно такива бяха думите и на Макото Хасебе във вчерашния ден. Най-опитният в състава на Айнтрахт. Каза накратко, няма незаменими футболисти в нашия тим. Отборното трябва да наделее над индивидуалното, колкото и ценен да е Рандал Колумуани. Поне към момента струва ми се, Левски премина успешно през изключително деликатен момент от този двобой, а именно началният четвърт час футбол. Не само заради начина, по който българският тим стартира в първата среща срещу Орлите и многото проблеми, които създадоха Марио Гьоци и компания за Пламен Андреев и отбраната пред него. Ако щете и заради атмосферата на Deutsche Bank Park, която наистина в моментите, в които този стадион е пълен, е наелектризираща. Важно бе за Левски да започне този двобой по подобен начин, а именно без голям брой положения пред собствената врата и най-вече без инкасиран гол. Опасно посегна Роналдо. В 18-та минута футболистът с номер 7 получава жълт картон. Някъде тук акцент върху очевидно достатъчно строгия наистина главен арбитър Алард Линкхаут. Уилям Пачо бе потърпевшия играч. Втори футболист, на когото вероятно ще се оказва медицинска помощ. След проблеми в областта на главата, след Пакстън Аронсон, сега Уилям Пачо. Остава да лежи на тревата. Бе грешник, бе герой.
през всички полюси на емоциите премина Роналдо в последните няколко седмици, бележайки победния гол срещу Апоел Бершева и осигурявайки на Левски достъпа до срещи с Айнтрахт Франкфурт. В хода на първия двубой обаче, в момент в който гостите в онази среща бяха излезли напред в резултата, именно пред седмицата, в тима на Николай Костов се откри прекрасен шанс резултата да бъде изравнен. Именно съжалявайки за пропуснатата възможност, Роналдо дори утрони някоя друга сълза в края на срещата, в момент в който Асими Фадига преодоля Кевин Трап и в крайна сметка статуквото бе възстановено. Поглед към всички хора на резервната скамейка за Айнтрахт. Поне към момента очевидно принудителна смяна няма да се налага да бъде направена. Иначе още веднъж орлите в доста, да я наречем, гъвкава формация на игра. В някои моменти Айнтрахт с 4-ма в линия на отбраната, в други моменти с типични 3-ма централни защитници. В лицето на Уилям Пачо, Робин Кохи Тута, Аурелио Бута и Жуниор Динай Бимбе пък. Двама халфбекове по двата фланга. Именно към Динай Бимбе бе отправена топката. Омар Мармуш стреля в последствие. Уелтън с активни действия в отбрана, такива от каквито ще се нуждае днес тима на Левски. Топката е пропусната. Жереми Петрис замахна. Не успя като че ли по най-добрия начин да изчисти тази топка. За щастие на Левски, тя вече е в зоната около централната част на терена. Нарушение на Роналдо. Равенство един на един срещу Майнц. Буквално можем да кажем измъчено такова за тима на Дино Топ-Мьолер. Нещо, което повиши напрежението върху наставника на орлите. Все пак, макар и останали с човек по-малко на терена, днешните домакини стигнаха до равенство в резултата в добавеното време на сблъсъка от втория кръг на германската Бундеслига. Айнтрахт започна с успех срещу Дармщат. Продължи обаче официалните си ангажименти с две равенства при резултат 1 на 1 в София и в Майнц. Огромен тест за българския отбор днес и от гледна точка на физическото състояние на този отбор на Левски, имайки предвид скоростта, динамиката, изобщо бързината, с която действат на терена футболистите, не само от Айнтрахт, генерално, ако вземем всеки един тим в немската Бундеслига. Марио Гьоце фаулира Андриан Краев, макар и в пъти по-неопитен от своя колега, капитана на Левски, много правилно използва контакта между двамата и макар да приема тази ситуация с доста иронична усмивка Марио Гьоце, на няколко пъти в първата среща той бе в позицията на Андриан Краев, използващ и минималните контакти, за да вземе предимство и да си спечели нарушение. Вече трето поредно нападение за домакините, което се развива в дясно по тяхната атака. Там, откъдето следва пас успореден на гол линията, търсени са хора като Марио Гьоце, Пакстана Аронсон, Омар Мармуш. За щастие към момента без последствия за защитата на сините от подобни ситуации и създадени положения. Вандер Кап към Кордова. Сам на фланга е Уелтън, който ще получи и ще бъде дублиран от Цунами. Добри действия на Уелтън. Краев към Цунами, който е на фланга. Не успя да си поеме топката по най-добрия начин, след което ще бъде принуден да върне по-назад към Краев. Вероятно някъде тук топката трябва да бъде преместена надясно, където сам е Жереми Петрис. Точно това се случва. Струва ми се правилното решение на Петрис да върне назад, да бъдат малко по-успокоени събитията на терена. Левски да има възможността на няколко пъти да разиграе спокойно топката. А когато предпоставки за подобно нещо няма, най-малкото тя да бъде далеч от половината на българския отбор. Уелтън.
не са доволни привържениците на домакините от това, че в подобни моменти не Айнтрахт, а левския отбора, който има притежанието върху топката. Още веднъж акценти върху разположените зад вратата на Пламен Андреев привърженици на сините. Гостуващия сектор пълен до крайен предел. Друг е въпросът, че и в част от останалите сектори на Deutsche Bank Park, макар и на доста по-малки групи, има привърженици на българския отбор. Гордова с превъзходни действия в отбрана. Излишно обаче бе в последствие задържането на топката от страна на панамеца, защото това дава възможност на Айнтрахт да атакува на скорост. Ебимбе. Омар Мармуш сам срещу Андреев. Това е гол, който обаче ще бъде отменен заради засада. А радостта на ето този човек ще бъде доста краткотрайна. Да. Макар и с малко за щастие, Омар Мармуш в нередовна позиция. Навреме успя Кристиан Димитров, както и останалите футболисти на Николай Костов, да се изтеглят малко по-напред, за да оставят един от потенциалните заместници на Рандал Колумуани в положение на засада. Нарушение на Келиан Вандер Кап. Играта е подновена. Елиас Кири. Пак стана Аронсон. Върнат се назад към Уилям Пачо. Даване в предни позиции. Пламен Андреев се намесва и то по великолепен начин. Още веднъж обаче нередовната позиция на Омар Мармуш на лице. Поне от началото на двубоя за нещастие на Левски достатъчно успешно и достатъчно наброй пъти играчите на Дино Топньолер се умяват да намерят Омар Мармуш в опасна близост до вратата на Пламен Андреев. За щастие на българския отбор в последните две ситуации футболистът с номер 7 в нередовна позиция. Нарушение, което нидерландски арбитър с лекота ще гарнира с още един жълт картон. Бе пропуснато първото нарушение на футболист на Айнтрахт от подобен характер. Бивайки маркирано, но не и гарнирано с жълт картон. Моментално обаче фаловете на Роналдо и Цунами, придружени с жълти картони за двама от бразилците в българския отбор. Кевин Трап. За Левски днешния матч ще е под номер 11 през сезона, 6 в Европа след 5 изиграни в българския футболен елит. Сините отложиха два от шампионатните си ангажименти, за да бъдат максимално свежи и възстановени за двубоите с Айнтрахт. От друга гледна точка пък, Айнтрахт има само две официални битки, които предшестваха двубоя между двата тима на националния стадион Васил Левски. Среща в турнира за купата. Успех срещу Дармщат. Покачи се вече бройката. Официални двубои за хората на Дино Топньолер. Нещо, което пък вероятно може да има и своето особено влияние върху физическата подготовка на германците. Колкото и трудно да бъде това наистина. Все пак в рамките на последните 15-16 дни 5 двубоя за тима на Айнтрахт Франкфурт. На фона на не чак толкова многото промени, които прави Дино Топньолер, защото, например, спрямо гостуването в София и визитата в Майнц, цели 7 от титулярите за Дино Топньолер от София получиха абсолютно същото доверие, започващи гостуването и срещу Майнц. Едва 4 бяха промените на
наставника на Орлите. Корнева ще върне назад към Пламен Андреев. Постепенно преминахме към втората част на това първо полувреме, наближавайки 300-та минута на двубоя. Подобни шансове трябва да използва Левски. Уелтън добре успя да постави тялото си там пред Елия Скири. Малко по-тежко докосване обаче, което даде нужното време на опитния Робин Кох да се намеси. Тъж в полза на гостите. Дали принуден да прави промени в състава си Дино Топньолер. Още в хода на първата част шведския национал Уго Ларсон в близост до наставника на домакините. Завръща се обратно в състава Уго Ларсон, който ще замени Кристиан Якич. На Орлите Уго Ларсон за гостуването в София. Очевидно ето този сблъсък между Кристиан Якич и един от централните бранители на Айнтракт всъщност няма да позволи на футболиста в състава на Дино Топньолер да продължи участието си в тази среща. Промени в центъра на терена за днешните домакини след отсъствието на Зебастиан Роде. Сега и Кристиан Якич, който до последно бе под въпрос за двобоите с Левски извън терена. На негово място Уго Ларсон. Отново обаче важно уточнение. Нещата на терена от гледна точка на изпълнителите за Айнтракт се променят, но класата на тима не отслабва. Първа възможност за Левски в хода на тази среща, подаване към Роналдо, който успя да стреля към вратата на Кевин Трап. С на пръв поглед по-неудобния си десен крак Вендерсон Цунами намери своя съотборник. А тук Трап бе принуден да изрита топката в предни позиции, притеснен от футболисти в жълти екипи. Редовна позиция, в която е бил Уелтън в тази ситуация. Няма да положат много усилия немските колеги, за да ви показват по-често гостуващия сектор, там където около 3000 български привърженици подкрепят Левски. Затова ще отделя следващите секунди, за да ви запозная с цялостната атмосфера, която властваше в Франкфурт в последното денонощие. От вчера немалка част привърженици на Левски се бяха наредили на доста дълги опашки в търсене и очакване на това да закупят своите билети за днешния двубой на сините. Картина, която обаче се промени и придобива в пъти по-подчертани сини нюанси в часовете преди началото на срещата, когато не само посредством самолетни полети с коли, автобуси, бусове, сини привърженици от най-различни точки на Европа пристигнаха тук във Франкфурт, като Белгия, Австрия, Нидерландия, Люксембург бяха само сред част от локациите, от които фенове на Левски дойдоха тук, за да подкрепят своите любимци на Deutsche Bank Park. И Кристиан Димитров в групата на играчи на български отбор с жълти картони не успя навременно
да спечели дуела за първа топка с Омар Мармуш. Българският национал извърши нарушение. Претенциите на домакините са за директен червен картон. Правилно решение обаче, струва ми се, взе в тази ситуация нидерландския главен арбитър. Нарушение в полза на Айнтрахт и жълт картон за Кристиан Димитров. Даване в наказателното поле. Отклонена топка, която обаче не донесе със себе си проблеми за Пламен Андреев и отбраната на Левски. Цунами. Нарушение в полза на домакините. Вилям Пачо назад към Кевин Трап. Няма да успее да задържи топката в пределите на терена. Тута подновява играта със странично хвърляне. Робин Кох към Уилям Пачо. 10 минути до края на първото полувреме. Стабилен Левски във Франкфурт срещу Айнтрахт. Не че критичните моменти пред Пламен Андреев и неговата отбрана ги нямаше. Поне към момента обаче Левски успешно се справя с тях. Една ситуация в предни позиции открила се пред Роналдо след подаване на Вендерсон Цунами. Изстрелът на седмицата обаче бе неточен. Кох, Кампачо. Омар Мармуш на върха на атаката на Айнтрахт. Малко зад него пак стана Аронсон и Марио Гьоце, който сега владее. Ще трябва да се справим с великия Марио Гьоце, който може да замени всеки един футболист. Това отсече вчера Николай Костов. Добавяйки, че въпреки отсъствието на Еспер Линдстрём и Рандал Коумуани, класата в тима на Айнтрахт и идеите в предни позиции на този тим идват не от кого да е, а точно от Марио Гьоце. Припомням ви, че именно героя за Германия от финала на световното първенство през 2014 година асистира на Рандал Коумуани за попадението във вратата на Пламен Андреев в първата среща. Човекът, който видяхте преди малко, жуниор Динае Бимбе, днес на по-нетипична за него позиция в ролята на халфбек, не десен, а лав обаче. Именно е Бимбе в компанията на Марио Гьоце и Омар Мармуш създадоха доста главоболия на Цунами в първия четвърт час от срещата в София. Днес Жереми Петри ще трябва да се справя с този футболист с изключителни атакуващи навици и афинитет към офанзивната игра. Андреев, извършено бе нарушение тук срещу футболист на Левски. Редно е, струва ми се, и играч на Айнтрахт да получи жълт картон най-после. Правилно решение на главния арбитър. Аурелио Бута е провинилия се състезател, фаулирайки Цунами в тази ситуация. Изпревари своя опонент. Добре постави крака си между топката и съперника Цунами. Две хиляди, три хиляди, дори и повече фенове на Айнтрахт се очакваха в столицата през изминалата седмица. В крайна сметка, вероятно, малко над 1000 германски привърженици не напомниха за това, което сме свикнали да виждаме от привържениците на Орлите из Европа,
а именно на гостуването на Camp Nou, финала срещу Glasgow Rangers в Севиля. Да не припомняме пък и визитата в Неапол. Немалко хора от щаба на германците, привърженици и колеги, с които разговаряхме, пък бяха изненадани от феноменалната подкрепа, която Левски е получил на националния стадион. Днес обаче редно е да признаем, Айнтрахт отговаря със същото, защото атмосферата на Deutsche Bank Park е наистина наелектризираща. Малко странно пък бе това решение на главния съдия тук да не отсъди нарушение срещу Уелтън. Маркира фаул срещу Аурелио Бута преди малко, гарнира го и с жълт картон. Тук обаче потенциално отсъждане на фаул щеше да доближи вероятно Левски прекалено близо до вратата на Кевин Трап. В крайна сметка нидерландския съдия не понече да даде сигнал. Ебимбе. Уилям Пачо на фланга ще получи. Омар Мармуш показва на своя съотборник, че топката трябва да бъде превъртяна и да премине на отсрещния фланг. Елес Кири към Уго Ларсон, Робин Кох. Тута. Към Аурелио Бута. Уго Ларсон. Последни 5 минути на първата част. Тясно към Ларсон, много празно пространство за Омар Мармуш. Той получава топката в наказателното поле. Загуби равновесие, опасност пред вратата на Пламен Андреев. И тук обаче, за щастие на Левски, нещата се разминават без особени последствия. Малко в повече обаче, като че ли са празните пространства за хората на ето този човек, предвид факта, че Левски днес стартира и с петима защитници, тогава, когато сините се отбраняват. На първата среща. Доста редки и изключително кратки са периодите от срещата, в които Рикардиньо е замесен в действие за своя тим, предимно натоварен с дефанзивни функции, позиционирайки се между част от централните бранители на Айнтрахт и някои от опорните полузащитници, за да затруднява изнасянето на топката в предни позиции Рикардиньо и в подобни моменти да пресира някои от бранителите в черни екипи. Трап с диагонален пас към Уилям Пачо. Скоростта в защитата на домакините не е нещо, с което може да се гордее Дино Топньолер и да се похвали. Именно поради тази причина струва ми се. В случай, че Левски успее да отнеме топката някъде около зоната на терена, в която в момента се развиват събитията, и бързо да изпрати в предни позиции, както се случва в момента, шансовете защитата в черно да бъде изненадана не са никак малко. Поне тук конкретно хората на Топ Мюллер действаха на достатъчно високо ниво. Края в последствие спечатляваща намеса и пас към Уелтън, който не е в положение на засада. Малко по-силно обаче трябваше да бъде подаването на капитана на Левски, нещо, което остана скрито от кадър и от вас, уважаеми зрители. Начина, по който се удари по главата Андриан Краев в момента, в който видя, че неговото подаване няма да достигне до Уелтън, напълно наясно капитана на Левски, че малко по-силно изпратена топка можеше да се окаже именно тази, която да изпрати футболист на гостите на голова ситуация. Бой номер 18 за Левски срещу германски опоненти, именно срещу Тимово. От тази страна сините са се изправяли най-често на европейски фронтове, следвани от Тимово, от Испания и Италия. Страни, срещу чието представители сините са се надигравали в 14 случая.
три победи до момента, три отстранявания на немски съперници за сините, но и забележете, без нито една победа срещу отбори от тази държава в последните 40 години. Штутгарт, Дуйсбург и Динамо Берлин. Тимовете, които Левски е надигравал. Има цялото право на света Жереми Петрис минута преди края на първата част въобще да не бърза да изпълни това странично хвърляне. Огромно впечатление, което направи с изявите си Андриан Краев в първата среща. Същото важи и за Уелтън и Роналдо. Част от футболистите в компанията на Хосе Кордова, за които се твърди, че ще бъдат наблюдавани от чуждестранни скаути в днешната вечер. Знаете, трансферния прозорец в голяма част от топ европейските първенства затваря след вече доста по-малко от 48 часа. Дори към момента наближаваме границата от 24. И вероятно немалко отбори се оглеждат за последни попълнения. Няколко последователни, доста здрави сблъсъка в центъра на терена. Рикардини остава да лежи на тревата. А в ход са, забележете, цели 6 добавени минути към редовните 45 на първата част. Поставени бяха подобни критерии в хода на световното първенство в Катар. Английската висша лига ги последва, очевидно и европейските клубни турнири е място, на което продълженията ще се простират доста отвъд стандартите до момента. Разбира се, с важното уточнение, че на няколко пъти през това първо полувреме медицинските лица на Айнтракт бяха принудени да влязат на терена и да окажат помощ на футболисти на домакините. Пет минути, в които Левски трябва да издържи в случай, че сините искат да се оттеглят на почивката. При същия резултат, при който започна днешният двубой, а именно нулево равенство. Придърпваш своя съперник в близост до своето наказателно поле, за да използва подобни празни пространства. Тима на Дино Топ Мьолер, жуниор Динае Бимбе. Опит да комбинира със свой съотборник Келия Вандер Кап и Жереми Петрис със съдружни усилия успяха да отнемат топката. Роналдо, задържан от Уилям Пачо, не е фаулиран обаче. Важно е в подобни моменти играчите на Николай Костов да се умеят достатъчно продължително да задържат топката, но и същевременно да не го правят с индивидуални действия, а комбинирайки, защото виждаме колко агресивни и то посредством чисти игрови действия са хората на Дино Топ Мьолер. Тогава, когато топката бъде изпратена в близост до половината на Орлите, а футболист на Левски е с гръб към противниковата врата. Гьоцен преместил се на левия фланг като свободен електрон. Кръжи насякъде по терена в близост до наказателното поле на Левски Марио Гьоце. Хосе Кордова по никакъв начин нямаше намерения, а е в крайна сметка не позволи на пакста на Аронсон да стигне до топката. Адаптация, която ще трябва да проявят хората на Николай Костов. Тя очевидно вече е в ход и върви по доста добър начин, имайки предвид, че температурите тук във Франкфурт в минутите преди началото на двубоя бяха с близо 20 градуса по-ниски от тези, при които Левски замина за Германия във вчерашния ден, а именно около 15 по Целзий на немска територия и доста по-високи у нас.
Уилян Пачо. Атака в ляво. Марио Гьоце оглежда се за опции на отсрещния фланг, след което връща към Робин Кох. Топката ще бъде пренесена на дясното крило. Уго Ларсон. Пак стана Аронсон, изкарва на фланга. Аурелио Бута с меко центриране. Петри с хладнокръвни действия. В последствие обаче не е категорично изчистена топка. Елиас Кири. Уго Ларсон. Гьоце срещу Петрис. Важна ситуация в този двубой. Левски на първо време оцелява. В последствие добри действия на Кристиан Димитров. Келиан Вандеркап пръв до топката. По много лесен начин тук Тута успя да премине през Рикардиньо, Уелтън и Роналдо, за да даде ход на едно от последните нападения на домакините за това първо полувреме. С цялата хитрост на света тук Хосе Кордоба си спечели нарушение. Да. Тогава, когато ръцете са върху гърба на който и да е футболист, и подобно дърпане бъде осъществено. И усмивката на лицето на панамеца подсказва, че в трудни моменти всеки един бранител би се възползвал от подобна ситуация. Двама срещу Цунами. Топка в краката на Дарлан. Доста по-рядко стигаш до топката спрямо капитана Андриан Краев. Този път без нарушение срещу Цунами. Подобно на Рикардиньо и Дарлан, натоварен с доста по-голям обем бегова работа, а не толкова често контактуваш с топката и комбинираш със своите съотборници. Ако има време за последно нападение на домакините, то някъде тук топката трябва да бъде изпратена в предни позиции, а Левски да опита това да не се случва. А вероятно именно пред българския отбор ще се разкрие и последната възможност за това първо полувреме. Рикардиньо към Уелтън. Роналдо връща назад към Цунами. И тук някъде идва края на първото полувреме, което завършва при нулево равенство, което изпраща Дино Топньолер по най-бързия начин към съблекалнията на Айнтрахт. Очевидно промени ще трябва да бъдат търсени в лагера на немския тим. Левски изнесе едно стабилно първо полувреме. Немалко ситуации пред вратата на Пламен Андреев. Никой обаче, струва ми се, не е очаквал нещо по-различно тогава, когато български отбор се изправя, гостувайки на 15 пъти по-високо оценяван тим. За Левски резултата е положителен. Развръзката предстои от Deutsche Bank Park, уважаеми зрители, след около четвърт час, когато се завръщаме обратно на германска територия. Печалба. Хиляди ще спечелят, но само един ще грабне титлата. Национален бетинг шампион на България. 4 юсмици БГ. Това ти е играта. This is our chance, guys. We can do it.
думи, на които останахте от няколко секунди да чуете, споделени от капитана на Левски Андриан Краев, или в превод: момчета, това е нашия шанс, можем да го направим. Левски на пътя на Айнтрахт поне към този момент. Вече след три полувремена футбол, 15 пъти по-високо котирания тим, в чието състав личат имена на хора като Марио Гьотсе, Робин Кох, поне към момента все още, и това на Рандал Коумани. Този тим на Айнтрахт, петкратен носител на купата на страната, носител на трофея Лига Европа от изминалата пролет, към момента все още няма превес срещу българския отбор. Носеш се на гребена на емоцията и подкрепен от близо 40 000 сини фенове преди седмица, отбора на Левски успя да покаже стабилност и през първата част във Франкфурт. Левски успя да се справи срещу 11 футболисти в черни екипи, но и над 40 000 вражески настроени фенове на домакините. А на фона на цялостната атмосфера през първата част, въпреки всичко споменато, българската реч далеч не бе нечуван звук на Deutsche Bank Park, а напротив, както бе във входа и на почти целия ден в централните части на града, феновете на Левски са солидна подкрепа към своите любимци. Близо 3000 привърженици на сините продължават да бъдат там в гостуващия сектор за фенове. Именно те могат да станат свидетели на нещо запомнящо се за всеки привърженик на отбора или сценарий, не разигравал се от Левски в турнирите на Стария континент от близо 15 години насам. За да се случи това обаче, Левски не само трябва да остане непобеден в следващите 45 минути футбол, а и да покаже нещо повече от своя съперник, за да се умее да го сломи. Второто полувреме вече е в ход, поне на пръв поглед, без промени за двамата наставници. Пламен Андреев на вратата на Левски, Кристиан Димитров, в дясно от него Келиан Вандеркап, в ляво Хосе Кордоба са тримата централни защитници. На българския тим Цунами в ролята на лавбек, Жереми Петрис в ролята на десен, по-скоро бекове, отколкото халфбекове, имайки предвид изключително активната игра в нападение на фланговите футболисти на Айнтрахт през първата част. Краев и Дарван в средата на игрището. Роналдо в дясно, Уелтън в ляво, Рикардиньо в предни позиции. 11-те за Николай Костов все още непроменени. Кевин Трап на вратата за Айнтрахт. Робин Кох, Уилям Пачо и Тута с централните защитници. Аурелио Бута и Жуниор Динае Бимбе по двата фланга. Елиас Кири вече в компанията не на Кристиан Якич, който бе заменен, а Уго Ларсон малко пред тях. Пак сте на Аронсон, Марио Гьотсе и Умар Мармуш. Именно негово попадение правилно бе отменено заради засада, в която се намираше седмицата на домакините. Към Мармуш. Още едни съмнения дали атакуващия футболист не бе в нередовна позиция. Подаване от негова страна към Марио Гьотсе. Хосе Кордоба за пореден път в хода на тази среща на достатъчно добра позиция. В последствие Петрис с наистина необясними действия в отбрана за българския отбор. Сега именно от него зависи дали топката ще бъде изнесена. По-напред няма маркирано нарушение от страна на главния съдия. Жереми Петрис безспорно сред бранителите на Левски, които трябва значително да подобрят своето представяне от първата част и това, което демонстрира в началните мигове на второто полувреме десния краен бранител на Левски. В само един от предишните 6 случая след равенство 1-1 от дома, Левски е продължавал напред в европейските клубни турнири, прогресирайки от визита
след равенство при споменатия резултат. Интересен факт е обаче, че това се случва точно срещу германци. През 84-85, когато българският отбор елиминира местния шампион Штутгарт. След равенство 1-1 у дома тогава, ново реми 2-2 като гост изпраща сините напред заради повече голове на чужд терен. Е, днес това няма как да сработи в полза на българския отбор. Знаете за промяната в правилата и факта, че попаденията далеч от дома вече не тежат. Иначето Комар Мармуш успя да се измъкне от засадата. Какво опита да направи обаче в последствие Жереми Петрис? Изключително рисковано през тялото на футболист на Айнтрахт в лицето именно на Мармуш да изчисти топката. В момент, в който дори да я бе изпратил в тъч, дори в корнер вероятно, ситуацията щеше да бъде доста по-спокойна от това, което последва в миговете по-късно за Пламен Андреев и хората пред него. Даване в наказателното поле, топка на далечната града. Петрис по-добре позициониран от жуниор Динае Бимбе, който дори да се прави, че не знае какво се случи. Видимо се видя как задържа своя съперник. Споменатия прогрес за Левски след равенство 1-1 у дома срещу Штутгарт. В крайна сметка е едно от двете продължавания на родни тимове след подобен резултат в първи двубой. Единствено Левски и Славия са правили това. Белите през 64-65-та, отстранявайки тима на Корк Сити след успех с 2-0 в реванша. По традиция българските отбори много по-успешни в Европа в своите домакинства и с немалко трудности тогава, когато гостуват. Такива имаше и за Левски през първото полувреме. Нека момента обаче хората на Николай Костов, въпреки известните колебания, каквито виждаме и към този момент. Се умяват да задържат резултата непроменен. Предни позиции към Аурелио Бута, който със сетни сили, но в крайна сметка успя да задържи топката в пределите на терена. Ларсон към Гьоце ще се изтегли от положение на засада Аурелио Бута или в крайна сметка не успя да го направи. Николай Костов, ако се вгледаме към продължителността на футболния живот на него и Дино Топмьолер, то опита безспорно е на страната на българския наставник, 60 годишен, за сметка на 18 години по-младия германски възпитаник. На ниво европейски клубни турнири обаче фактите са малко по-различни. Преварите на УЕФА германския специалист може да се похвали както с повече мачове от родния наставник, така и с влизане в групова фаза на европейски клубен турнир, и то историческо такова с тима на Дюделанш от Люксембург. Иначе за Николай Костов днес срещата е под номер 14 в европейските клубни турнири като наставник. И шеста, ръководейки Левски в турнирите на Стария континент. А този Левски на Николай Костов продължава през този сезон да бъде непобеден в европейските клубни турнири. Възможно за Айнтрахт още веднъж неприятностите се разминават за българската отбрана в момент, в който топката бе изпратена на левия фланг, там където жуниор Динае Бимбе създава поредни трудности за Жереми Петрис. Един от крайните бранители в родния футболен елит, отличаващи се с много добрата си линейна скорост, е Жереми Петрис. Ясно доказателство обаче за скоростта, с която разполагат футболистите в отбора на Айнтрахт, бе превеса, който успя да вземе спрямо своя съперник в това надбягване жуниор Динае Бимбе.
Джонсон. Добри действия на Роналдо. И още бегова работа без топка в крака за Рикардиньо. Хосе Кордоба. Връща назад към Кристиан Димитров. Малко хазартни действия от страна на нидерландеца. Много стабилен в играта в отбрана. В подобни моменти обаче обикновено Келиан Ван дер Кап има известни пропуски тогава, когато трябва да владее топката, да комбинира със свои съотборници. Ебимбе за навътре. Връща назад към Тута. В дясно угол Ларсън очаква подаване. Затворен добре от Цунами. Вече шведа получава. Без никакви шансове обаче за Аурелио Бута да стигне до неговото подаване. Както за гостуването на сините в Израел, така и за днешната визита в Германия. Левски, макар и морално, макар и от разстояние, ще бъде подкрепяни от привърженици на стадион Георги Аспарухов, които наблюдават двубоя. И стискат палци на своите любимци да подарят на клуба и синята общественост още една незабравима европейска вечер. Левски с много благороден жест. Организирана бе продажба на виртуални билети, средствата от които ще бъдат дарени на семействата на четримата сини фенове, които загубиха живота си през изминалата седмица. Даване на Цунами сега в наказателното поле. Дарлан закъсня да прелее в предни позиции. Марио Гьоцен надигран категорично от Андриан Краев. Роналдо. Опит да влезе в наказателното поле. Роналдо, претендирайки, че е бил фаулиран. Безмълвен обаче остава главният арбитър. Продължавайки темата около продажбата на виртуални билети и даряването на събраните средства на семействата на загиналите четирима привърженици на отбора. Днес във Франкфурт се появи фланелка с имената на четиримата си фенове, които вече не са сред нас. Освен това, фенове на Левски пристигнаха в Германия и със знаме в подкрепа на бившия футболист и наставник на сините Петър Хупчев, който знаете се бори с изключително коварна болест. А именно този човек, един от героите за България през 94-та година, в крайна сметка е единствената пресечна точка между Айнтрахт и Левски. Петър Хупчев е единственият българин, носил екипа на Орлите, след като преминава в Айнтрахт през 97-ма, играе в тима до оттеглянето си от професионалния футбол през 2003-та година, записвайки близо 160 мача за Орлите. Преди, забележете, да стане шампион на втора Бундеслига с отбора, като футболист да ръководи и втория тим на Айнтрахт Франкфурт като наставник през 2006 година. А в момента, в който ви споделям това, първата промяна в състава на Левски е на лице. Дарлан заменен от Асен Митков. Свежест в центъра на игрището. И нещо, за което отворихме тема на разговора, именно факта, че макар и доста често търсещ, искаш топката, през първата част изключително редки бяха изявите на бразилеца Дарлан в момент, в който Левски контролираше събитията на терена. Вероятно изразходвал и немалък капацитет от своите сили. Дефанзивният полузащитник отстъпва своята позиция на Асен Митков. Мармуш към Ебимбе. Добре групиран
на границата на наказателното си поле отбора на Николай Костов. Топка в предни позиции към Рикардиньо. Въздушен дуел между него и Робин Кох. Достатъчно опит има зад гърба си Робин Кох от подобни битки в английската висша лига, там където дори единоборствата са в пъти по-здрави и зверски. И в крайна сметка успя да наделее без особени трудности срещу Рикардиньо в тази ситуация. Цунами със стабилна намеса в отбрана. Сериозно предизвикателство в днешната вечер и за опита на този състав на сините. Левски може да се похвали, че има отбор на средна възраст от по-малко 22 години и половина, като най-възрастният футболист и единствен в отбора над 30 години. Днес не е на терена, това е резервният страж Николай Михайлов. Най-близо до него е по-младия с цели 3 години Цунами, който сега ще изпълни това странично хвърляне. Следван от хора като Кристиан Димитров, Асими Фадига и Уелтън, които са на по 26. А интересен е също така и факта, че има само един отбор в Лигата на конференциите, който е с по-ниска средна възраст от българския състав. Това е датския Нордселанд, който е със средна възраст от точно 22 години. Топ 3 в компанията на Левски и скандинавците допълва белоруския Бате Борисов. А за справка, освен близо 15 пъти по-високо котиран, има на Айнтрахт. Ей, с над 2 години средна възраст, по-опитен състав спрямо този на Левски. Стрел към вратата на Пламен Андреев, неточно изпълнение, пак стана Аронсон, потърси късмета си в тази ситуация. През 2007 година Николай Костов дебютира в турнирите на Стария континент като наставник, когато неговия колега Дино Топньолер все още не е имал навършени 27 години, бидейки активен футболист в тима на Кикерс Офенбах във втора Бундеслига. Знаете историята, свързваща Левски и Дино Топньолер, че по време на своята кариера като състезател, настоящия наставник на Орлите е бил на проби в българския отбор. Дали обаче не е бил одобрен, дали обстановката в страната ни не му се е сторила подходящата. И двата варианта бяха споделени от хора, свързани с отбора на Левски от близкото минало. Доказателство обаче така и не намерихме. Иначе продължавайки темата на разговор около двамата наставници и насочвайки фокуса към този на гостите, доста критикуван отбора на Айнтрахт, ако щете и от гледна точка на уволнението на Оливер Глазнер и назначението на Дино Топньолер. Старши треньор без абсолютно никакъв опит като старши в немската Бундеслига, с такъв като помощник, и то не на кого да е, Юлиан Нагелсман в Байер Мюнхен. Вандеркап с официално предупреждение заради нарушението, което извърши централния защитник. Дино Топньолер подканва своите футболисти топката да бъде изпратена в близост до наказателното поле. Сина на бившия треньор на Байер Леверкузен и Айнтрахт Клаус Топньолер, бивш наставник на Димитър Бербатов в състава на Байер Леверкузен,
и то по време на финала в Шампионската лига през 2002 година срещу Реал Мадрид. Една принудителна промяна за домакините, поне към момента и от гледна точка на своите смени, Дино Топмюлер не изненадва с абсолютно нищо, а очевидно и не бърза. С появата на хора от резервната скамейка. Истински фурор направи този наставник като предводител на Дю Деланш, вкарва екип. Именно този тим като пръв от Люксембург в исторически план в групова фаза на европейски клубен турнир. След което в Лайпциг, в Байер Мюнхен, помощник на Юлиан Нагелсман. В края на месец юни обаче застана начело на Айнтрахт Франкфурт, за който макар към момента нещата в Бундеслигата по-скоро да се получават в Европа. Вече повече от три полувремена този тим не намира път към това да вземе по-солиден аванс спрямо своя съперник. Направи го до края на срещата в столицата, загуби го в добавеното време. На свой терен обаче отбора на Айнтрахт и към момента продължава да създава не много наброй ситуации, тогава когато те бъдат на лице, обаче пропилявани по доста лековат начин. Сен Митков фаулиран. Уго Ларсон се включи добре от втора позиция. В това са много силни футболистите на Дино Топмюлер. Тогава, когато играч с топка в крака бъде на фланга, не зад гърба му, а пред него, моментално негов съотборник да търси топката в празно пространство. А това пък са трудностите за Левски. Тогава, когато някой измежду тримата централни защитници владее, следващата опция да бъде чрез подаване в предни позиции. Няколкото секунди, които отдели режисьора на прякото предаване на българските фенове, демонстрираха доброто настроение в гостуващия сектор, при което сините фенове очакват заключителните минути на този двубой. Безспорно едно от най-многобройно посетените гостувания на български тим в европейските клубни турнири в последните години. Феновете на Левски помнят паметни визити като тези срещу Барселона, Вердер Бремен, Челси. Немалко други тимове могат да се похвалят с доста силно посетени визити на родни селекции в европейските клубни турнири, като например гостуване на ЦСКА срещу Рома преди повече от десетилетие. На Олимпико едно е факт. Макар и като гост, Левски днес далеч не е оставен без подкрепа от своите привърженици. Нарушение тук извършено срещу Роналдо от жуниор Динае Бимбе. Категоричен фаул на левият халфбек на домакините, въпреки претенциите на феновете на Орлите. А ето момента, в който Дино Топмюлер вече не по принудителни причини, а заради очевидното му желание нещо да се промени, ще прави още смени в своя състав. Всичко това обаче след статично положение за Левски. Митков, даване в наказателното поле, топката е избита току пред погледа на Келиан Вандеркап. Близо една трета
от допуснатите голове на Айнтрахт през изминалия сезон паднаха след статични положения. Говорихме за това и в първия двубой. Левски не успя да се възползва от пролуките в отбраната на германците при стандартни положения в първата среща. Айнтрахт обаче не съумя да стори същото, имайки предвид, че над 25% от вкараните голове на Орлите през изминалия сезон пък паднаха при подобни ситуации. Джеси Ганкам на мястото на Омар Мармуш. Йенс Петър Хауге, струва ми се е това точно така, заменя Щаурелио Бута. Кордова с добра намеса в отбрана. Уелтън. Притеснен. Отбранител на Айнтрахт и в крайна сметка загубил контрола върху топката бразилеца. По нека момента, за съжаление, изглежда, че наистина хората на Дино Топ Мюллер са взели мерки около това как да обезоръжат най-опасните футболисти на Левски в лицето на Уелтън и Роналдо. Точно подаване в подобни ситуации, дали малко по-прибързано, дали пак малко по-нервни са играчите на Николай Костов, позволявайки непредизвикани грешки в тяхното разиграване да бъдат на лице. Надигра Цунами във въздуха. Връща обаче назад към Тута. Абсолютно всички полеви футболисти в половината на Левски. По-малко от 20 минути редовно време до края на срещата. Кордова с добра намеса. Краев срещу Нганкам, който връща по-назад. Елиас Кири, Йенс Петър Хауге. Затвори се сам. Скандинавеца връща по-назад, за да получи отново на фланга с възможност да се надиграва. Решава обаче да комбинира с Марио Гьоце, който бе обезоръжен там от съдружните и съвместни усилия на Жереми Петрис и Келиан Вандеркап. Тъч в полза на Левски. Домакинства през този век в елиминации на европейските клубни турнири. Айнтрахт игра в цели 16 случая, в които тима записа 9 победи, 5 равенства и само 2 загуби от отборите на Наполи и Базел. Серия, която ще се надява и ще иска, продължавайки да търси тима на Левски, как да прекрати. Сините пък в 5 поредни двубоя турнирите на Стария континент, непознаващи вкуса на загубата. Така Николай Костов изравни постижение на великия Рудолф Витлачи от сезон 69-70, когато той класира Левски на четвъртфиналите във вече несъществуващия турнир Купа на носителите на национални купи. Възможност обаче сега за домакините Нганкам. Това изглежда много опасно за Пламен Андреев. Поредна ключова намеса на родния страж. Още един епизод от този двубой, в който обаче за щастие футболист на Орлите е бил в нередовна позиция. Поне с около 2 метра, току пред погледа на един от асистентите на главния съдия. Такива обаче са инструкциите към арбитрите.
претенции от страна на Рикардиньо, подкрепени от няколко негови съотборници, а има и за какво да бъдат изразени те, тъй като виждате кръвта по лицето на бразилския таран. Гледаме внимателно към намесата на Робин Кох и начина по който в момента, в който загуби равновесие германският централен защитник с лявата си ръка, опитвайки да задържи Рикардиньо, удари в лицето тарана на Левски. Нещо, което струва ми се най-малкото заслужаваше да бъде маркирано като нарушение. Да не говорим дори за по-сериозни последствия за Робин Кох. И този пък работа за медицинския щаб на българския отбор. Поглед към някои от най-опитните лица в Айнтракт. Робин Кох, Марио Гьотце. Иначе един състав, който доста често е изпълнен с голям брой млади футболисти, цели 12 националности в лагера на домакините. Дистанция към вратата на Андреев. Най-правилното от гледна точка на Левски решение, до което прибегна футболист на Орлите. Един от централните защитници, Тута, не намерил подходящата опция за взаимодействие със свой съотборник. Реши сам да завърши тази атака, за да предизвика яда на ето този човек, Дино Топмьолер. Левски продължава да бъде временно с човек по-малко на терена. Рикардиньо извън строя. На фона на множеството критики, които и на моменти далеч несправедливо търпят родните арбитри, поне за мен остава загадка как международен съдия на подобно ниво може да не види подобен удар с лакът, който нанесе Робин Кох на Рикардиньо. И ако дори оставим на страна картона, който заслужава централният защитник на Орлите отново с оранжев цвят някъде между жълтия и червения. Най-малкото, което следваше да се случи, е да бъде отсъдено нарушение в полза на Левски. Айнтракт провежда в 79-та минута. 11 преди края на този двубой. Пламен Андреев и отбраната пред него в крайна сметка се пречупиха за радост на домакинските фенове на Deutsche Bank Park. Внимателно с надеждата тук да има футболист на Орлите, който да бъде в нередовна позиция. За съжаление обаче Марио Гьотце, отново герой за Айнтракт с асистенция срещу Левски. От подобна позиция и в първата среща бившия германски национал отново можеше да стреля. Взе обаче решение, което и в двата случая се оказа правилно
за днешните домакини. Асистенция за Рандал Коумуани преди седмица. Гол в пас за Джеси Ганкам. Всичко или нищо за Левски от тук до края на срещата. Рикардини обратно на терена. Грешно подаване от централния нападател на Левски. Йенс Петър Хауге. Уилям Пачо с известни затруднения, а попадението на Айнтракт стана в момент, в който Левски беше човек по-малко на терена. Още трудности за българския отбор. Хосе Кордова с решителна намеса в наказателното поле. Привлечени от Пари Сен-Жермен. Ерик Жуниор Дина Ебимбе опита подаване към свой съотборник в тази ситуация. С немалко нови играчи се подсили тима на ето този човек. По време на летния трансферен прозорец очевидно Дино Топмюлер ще иска подсилване и на терена, подготвяйки още една рукада в своя тим. В наказателното поле. Левски се справи на първо време с тази ситуация. Ларсон. Той пък пристигнал от шведския Малмио. Ебимбе. Цунами с добри действия срещу него. Търси обаче правилната опция в предни позиции. Цунами, Рикардиньо между трима. Не успя да се справи. Работа за Кристиан Димитров. В този момент успешно свършена от централния защитник на Левски. Асими Фадигай, Джават Елджимили. Наясно Николай Костов с това, че вече по-малко от 10 минути редовно игрово време остават на хоризонта за сините в опит отново да изравнят резултата. Костов ще прибегне до част от офанзивните си опции. И спокойно можем да кажем единствените такива на пейката. Освен, разбира се, Илян Стефанов, който също е в запас за своя наставник. Рикардиньо. Келиан Вандеркап напуска терена. Бесен нидерландският централен защитник. С иронични аплодисменти към главния съдия, напуснал игрището. Централният нападател на Левски, Рикардиньо. А Филип Макс заменя Пакстън Аронсон. Филип Макс, който пристигна от ПСВ Айндховен. Тима на Дино Топмюлер. Николай Михайлов, Иван Андонов, Илян Стефанов, Преслав Бачев, Асен Чандъров, Кристиан Йовов, Патри Габриел Галчев. Това са опциите след промените в състава на Левски за Николай Костов. Марин Петков в групата, все още обаче далеч от оптималното си състояние, за да бъде замесен в действие за своя тим, офанзивния футболист. Нарушение в полза на българския отбор. Трах поне към момента се справя и без звездата си Рандал Коумуани. Без друга от звездите си Еспер Линдстрём. Уелтън. Възможност обаче за български отбор. Уелтън е в наказателното поле. Подаване към футболист в жълт екип. Отбраната в черно се справи с тази ситуация. Без друга алтернатива са хората на Николай Костов, дори с риска да получат втори гол. Имат вероятност добавеното време някъде около 10 минути до края на срещата. В опит да вкарат този двубой в продължение.
Грешка в разиграването на домакините Митков. Към Фадига, пъгов удар за Левски, току пред сектора с гостуващи фенове. Песен е Келиан Вандеркап и няма как да бъде друго яче. Елджи Мили. Даване в наказателното поле. Разбъркване там в близост до вратата на Кевин Трап. Фадига стреля. Удара му е блокиран. Петрис. Назад към Пламен Андреев. Йенс Петър Хауге потиква своите съотборници да излязат в предни позиции. Лош контрол върху топката от Асен Митков. Нещо, което дава много празно пространство на домакините. А те го използват поне към момента по доста добър начин. Това ще бъде втори гол. Подобни неточности на това ниво се наказват и то доста сурово. Никаква засада в тази ситуация. Правилният момент, в който Джесин Ганкам продължи топката в предни позиции, за да се стигне и до завършващия изстрел на Елиас Кири, 2 на 0 за Айнтрахт. Хората на Николай Костов вече безкрайно далеч от това отново да изживеят щастието от потенциален гол в последните минути, тъй като сините вече изостават с 2 в резултата. А до края на срещата на разположение на българския отбор вече са по-малко от 5 минути редовно време. Левски се разписа на 2 пъти в срещите с северномакедонския Шкупи. Веднъж в Скопие, чрез Роналдо, веднъж в столицата, чрез Марин Петков в добавеното време на тези двубои. Тенденцията продължи и в домакинството срещу Апоел Бершева бе надградена с гола на Асими Фадига срещу Айнтрахт. Преди днес Левски можеше да отбеляза в продължението на всеки един от 5-те си европейски мача, в случай, че гредата не бе разочаровала Ивелин Попов и сините при един изстрел на вече бившия футболист на Левски на Търнър Стейдиъм в Бершева. Всичко това обаче при ситуации, в които родният тим или бе напред в резултата, или той бе равен. В крайен случай Левски най-малкото изоставаше, но с едно попадение, никога с 2. Гола пасив. Такива, каквито виждаме към момента на таблото на Deutsche Bank Park. Все пак Петрис. Даване в наказателното поле. Уилям Пачо се справи с тази ситуация. Даване в наказателното поле. Роналдо връща назад. Петрис центрира. Голен пас, Уелтън сваля топката там, където обаче около него няма нито един негов съотборник. Не успяха хората на Николай Костов да принудят опитния страж на тима на Айнтрахт Кевин Трап в ден, в който се изравни на първо място в клубната ранглиста с Чарли Кьорбел по участия с тима на Орлите в европейските клубни турнири да прави някои важни решаващи намеси. Мили към Цунами.
подаване в наказателното поле, там където обаче няма нито един съотборник на Цунами, който евентуално може да стигне до топката. Тези атакувания на наказателното поле от втора позиция, които тима на Дино Топ-Мьолер осъществи и при първи и при втория гол, останаха неразгадана загадка за отбраната на Левски. Джесин Ганкам и Елиас Кири, неочаквани, в крайна сметка очевидно герои в днешната вечер. За нещастие на ето този човек, неговите футболисти. Тези 3000 в гостуващия сектор и вероятно стотици хиляди пред телевизионните екрани. Европейското участие на Левски през този сезон е на няколко минути разстояние от това да приключи. Четири минути добавено време. Джимили. Фаулиран Джават Ел Джимили. Авантаж от главния съдя. Фадига продължи вдясно към Петрис. На Кристиан Димитров. Цели 13 години Левски не бе стигал до подобно ниво, до срещи от подобен ранг в европейските клубни турнири. Прогреса на народния тим по-напред от подобна фаза на европейски клубен турнир се бе случвал 3 пъти и точно толкова ще останат момента, броят пъти, в които Левски е надграждал над достигане на плейоф. Оксер Киево, Айк Стокхолм остават отборите побеждавани от Левски на подобна фаза, докато към компанията на Вердер, Галата Сарай, Динамо Киев, Беверен, Бате Борисов, Жилина и Дебрецен вече можем да добавим и името на Айнтрахт Франкфурт. В шестия случай Левски на Николай Костов ще загуби в дюбо от европейските клубни турнири. Това ще се окаже фатално за съдбата на сините през този сезон в турнирите на Стария континент. В никакъв случай не е обаче фатално за Левски, защото само по себе си достигането до тази фаза на надпреварата, до два плейофни дуела срещу тим като Айнтрахт Франкфурт, бе посрещнато и трябва да бъде прието от привържениците на родния тим като един далеч не малък успех. Цунами. Възможно за българския отбор за почетно попадение. Уелтън връща назад към Джават Ел Джамили. Краев. Може да стреля Андриан Краев! Опасно, но не точно. За самочувствието на Левски едно попадение щеше да бъде от огромна полза в случай, че изстрела на капитана в жълто се бе оказал точен. На бившия Валштадион, настоящ Deutsche Bahn парк, в един труден двубой за Айнтрахт Франкфурт, в крайна сметка атмосферата за домакинските фенове е преповдигната и няма как да бъде друго яче. Левски обаче далеч не бе сразен толкова лесно, колкото мнозина тук очакваха. Тогава, когато се изправяш срещу бив шампион в Бундеслигата,
Петкратен носител на купата на Германия, носителя на трофея от Лига Европа. И искаш да го преодолееш в неговия дом. Очевидно има още неща, от които се нуждаеш. Такава е днешната вечер за Левски, уважаеми зрители. С високо вдигнати глави сините напускат европейските клубни турнири от място, до което клуба не бе стигал в последните близо 15 години. Макар и седмица, след като завърши наравно срещу своя съперник, Левски да опита да го отстрани, а до това да не се стигна. Само по себе си достигането до тази фаза на турнира на българския тим е постижение пред 3000 българи в едно от най-посетените от родни фенове гостувания на нашия отбор напоследък в Европа. Левски отпада на прага на групите на турнира Лигата на конференциите. Преди седмица сините мечтаеха. Днес обаче домакините са победители, а крайният резултат е 2-0 в полза на хората на Дино Топ-Мьолер. По този начин, уважаеми зрители, ние се разделяме от Deutsche Bank Park във Франкфурт, за да се завърнем тук обратно след малко, когато ще чуем и първите отзиви от родния лагер.